И говори. И си играе с на кака дрънкалката. Я дрънкай. Николинке. Давай да дрънкаме силно. Силно. Кака вампир ли беше? Силно дрънкай. Айде. Виж кака ти вампир. Каката вампирка, каката вампирка. Как се играе, говорим. По-силно, давай, силно викай. Ще води по магазините каката. Кака ти вампир ще Каката води. вампир ще води по магазини да разглеждаш. Ще прави мадама, защото от всички тя най-мадама вики. Кой е Каката вампирка? Айде сега. Това е мнение на Иван. От кои каки? От вас. Ела тук! Ма той познава ли? А пък мнението на Иван ми е през, нали? Ела тук! Ела при нас, ела. Ела, бе, како бе, ела, бе, ей! Ей! Давай да дрънкам. Дрън. Крути се. Каката? Давай да пеем. Ей! Ля. Аз съм ми стращела. Обаче всичките сме Виж колко хубаво дрънка. дискотечен тип, ще ако питаш мене. От сега ли Да. ще водим. Светли, с това ли да забърши? Да, това е нейната кърпичка. Да забърши на остенцата малко. Чакай де. Ай, върни се. Яо ли го ви как ти ви ги? Чакай де тя. Чакай де. Айде, няма повече. Айде, просто си готов. Да си хубава. Топотче? Спинка ли му се? Айде пак. Да не се измори. Изтормозихте детето нещо. Нещо светли ли му се спинка? Бръм. Тя така прави, между другото. Еми ето според с пасата. След малко може да ти отговори. Или нещо. Това си интересно. Ой, сладорен. Ама само на мен ми се смее, вие не разбирате. Само на мен вика ми се смее. Стинга ли му се на... Бебе, и ти най-забавна сигурно. Да, с най-големата коса. Ела ми направиш фризура. Няма. Айде, дай да последни. Дай Вики служи да последни, сигурно се изморила. Искаш ли? Не иска. Не. Не иска да седне. Не иска. Боц. Да, така. Боц. Боц. Поле, браво. Какво? Нещо е До долу. пенцето. Поле е интересно. Малко. Ще ги фризираме, мамо. Всичките ще ги фризираме, докато си тръгнат. Така Вики, внимавайте, не е много косички. Ти ще му душица. Няма да спинкам. Няма лоши каки, радосват. Виж ги двете лоши каки, виждаш ли? Бой? Ще се глиш. Гуши се, вярно и се доспало. Няма. Ела. Айде, Коля да види. Айде при мама да отидеме. Айде при мама. Ето успихнахме. Виждаш как ме гледа. Абе аз ви казвам, бе. Ей, тя ще е мой тип. Ще видите ли? Сега го гледа навсякъде тя. Ей. Хубави ли сме? Виж как ни най-хубавите сме. Да, отдалече, Вики. Прави, мама, снима ли? Кажи здравей, мамо. Здравей, мамо. Здравей. Мамата учи само на магарити. Кажи здравей, мамо. Здравей. Кога ще папа ме с тебе? Бясала си. Светле, ето столат ли? Да. Какво бе? Пиеш ли? Да. Вземи си чаша, една чашка. Не, питам само. Не искам водичка, искам преди. Водичка искаш? Да, аз си пия. Ти ще спирам. Обаче много обича камерата. Аз си вземи. Обича много да няма... Няма. Няма. Айде.